Здравейте, ученици! Дойде време за изпитването по логика. Да излезе Райан. О, не! Пак ли мен, професоре? Идвай. О, какво пак ще ме мъчите? С логическа верига. Добре. На самолет има 500 тухли. Ако една падне от тях, колко остават? 499. Точно така. А с колко стъпки ще вкараш сон в хладилник? С 3. Отваряш хладилника, пъхаш слона, затваряш хладилника. Точно така. А с колко стъпки ще вкараш жираф в хладилник? Ами с 4. Отваряш хладилника, вариш слона, пъхаш жирафа, затваряш хладилника. Точно така. На рождения ден на лъва са отишли всички. Кой не е? Ами жирафът, то ще е в хладилника. Вярно. Баба иска да прекоси плато пълно са крокодили. Там има ли крокодили? Не, защото всички са на рождения ден на лъва. Точно така. Бабата тръгва да прекосява езерото, но умира. От какво? Ами потънала е. Не позна.